Дами и господа, в днешната рубрика ви представям The Walk of Shame на нашите продукти, които създадохме с голяма любов. Много векторни файлове и пари за фотосесии. But they never made it! Първото, това дори не знам как да нарека. Дървена къщичка, реално дървени трески, които можеш да сгубиш както си искаш като пъзел. Мислихме си, че ще е турботоп хит, ама не. Стоя няколко месеца на сайта и унизително беше свален. Следващото нещо, още е на сайта, столчето, и то само защото е част от комплектите ни с шведски стени. Гранда идеята зад него беше, че ако сложиш няколко столчета едно върху друго, става на детска библиотечка и наистина е удобно. Вкъщи го използвам за складиране на доста неща. Но това е една от идеите, които няма как да продадеш на клиента. А това дори не стигна до сайта. Сензорната маса с пейка. И едва ли някога ще види бял свят. Просто нека сме честни. В IKEA има много по-ефтини модели, които вършат същата работа и са доста по-леки. Нашата цена сигурно ще да бъде 600-700 лева. Но, ако някой път решим да пуснем този продукт, игнорирайте моите думи. С това обращение искам да кажа, че не всеки продукт ще е уинър, но докато не пробваш и не го направиш, няма как да знаеш. Важното е да не спираш и да се наслаждаваш на процеса.